Този епизод има вероятност да видите. Още един път ми кажи, че съм крава и ще се разведа с теб. Тате, аз хубава фея ли съм? Предимството да живееш на село е, че... Жена, абе, къде е чая? Не мога да го намеря. Много обичам да ходя на събрание на входа. Парите не са всичко. На второ място сме в света по вярване в суеверията. Вие българите, що псувате толкова много? Маме, петела. Никога не отказвайте скъпи подаръци. Само истински българин може да даде 5000 евро за кухня. Габровче. Габровче. Че нещо не панеха шранците. Някъде у врата. Че смисли. Те нещо не съм разбрал. Поредния вид с батъл, на който някой му се спи. Той викаш нормално да ти се спи на вид с батъл. Кай нещо ти, какво стана? Някакво е ново парче? Си каме всичко. Какво става нашите, как е живота? Надявам се сте добре. Връщаме се за пореден епизод. Ако се чудите какво гледате, това е Виц Батъл, предаването за кратки вицове. Готини хора си разказват кратки шеги. Добре дошли и приятно гледане. На гости е Емо, вече бил в поредицата, обаче този път различното от преди е, че имаме ново парче, което трябва да ви анонсираме. Кажи де! Ще ви представим новото парче заедно с Адриана Авиор. Линк ще намерите отдолу под клипа. Лайкчета, шеркчета, знаете как се случват нещата. Да. Парчето е много яко. Събрахме се и направихме нещо, дето според мен се получи много радиофрендли. Парчето е готино, в смисъл клипа е як. Благодарности на Биляна Йотовска за участието в видеото, стана много добре. Ще видите за какво става въпрос. Да. Да не забравяме, абонирайте се за YouTube канала, защото по този начин помагате за развитието на цялата поредица и на всичко, което правим. С мембършипа правите няколко неща. Подкрепите ни, може да ползвате 10% от мърча, който имаме. В описанието може да видите линка. Сори за звука. И същевременно може да гледате всички видеа преди всички останали. Така че, ако има хора, които искат да подкрепят, да се включат. Налазвайте. Да. И така, мили приятели, време за вицове, така че приятно гледане. Здравейте хора, аз съм Джем. Аз съм Емилио. Вие гледате Виц Батъл номер 76. Добре, аз съм пари. Скъпи, имах еротичен сън и ти беше в него. О, и какво направих? Дойде и развали всичко. Жена, къде е чая? Не мога да го намеря. Значи направо си загубен без мене. Чая е в кутийката от какао, на която пише сол. Това е много българско между другото. Да, зъбът е умъртвен. Искате ли да му поставя корона? О, моля без церемонии. Аз съм духът от лампата и ще изпълня 5 желания. Ма не бяха ли 3? По принцип е така, ама ми изгледаш малко шматка. Тодоре, ти затвори ли вратата? Затворих я. Заключи ли я? Заключих я. Два пъти? Да, два пъти. Така, момчета, на Тошко повече да не му се сипва, защото ние сме в палатка. Парите не са всичко. Човек с 10 милиона лева може да е щастлив също толкова, колкото и човек с 11 милиона лева. Не да много разбера някой ден. Предимството да живееш на село е, че всеки ден се срещаш с по-малко селяни, отколкото в града. Факт. Вие българите, що псувате толкова много? Верно е, да. Това е най-удачният отговор на това нещо. На второ място сме в света по вярване в суеверията. Можехме да сме първи, ама някой ни урочасал. Тя беше толкова грозна, че единственият, който я сваляше, беше асансьора. Мъка! Търся си жена, която се казва Мария, че нямам пари да си махна татуировката. В ресторанта. Извинете, дали още работи тук сервитьора, на когото поръчах? Е, са идва. Казах на моя да се разведем мирно и тихо, но той не. Дойде в съда пиян с приятели и оркестър. Скъпи, преди да се оженим, ти ми каза, че си готов да умреш за мене. Добре, бе, давай цифри там, какво си изготвил. Оженил си се, чувам. Да, умръзна ми да ям само полуфабрикати. А сега, сам ми харесва. Жената му каза, ако се върнеш трезвен един път,
ще закола пете в твоя чест. Той се обърна към пете и му каза, спокойно врато, ще живееш вече. Маме, петела. Много обичам да ходя на събрание на входа. Винаги гласувам за увеличаване на таксите. Аз живея в къща отсреща. Айшето излиза от лекарския кабинет с диагноза гастрит на нервна почва. Асан я пита. Кво ти казаха, Айше? Кво ми казаха? Аз като ти казах не дей на камъните, сега имам гастрит на неравна почва. Надменното поведение и марковите дрехи ви правят точно толкова елит, колкото дървения ми чук за пържоли ме прави съдия. Тате, утре има родителска среща. Знам, но предпочитам с тия пари отиваме в Гърция. И така, приятели, това беше епизода. Аз се забавлявах доста. Очаквайте новите, които те първо ще идват с нови гости и нови вицове. И за да не ги изпуснете, трябва да се абонирате. Както в YouTube, така може да ги намерите и по всички социални мрежи, но желателно е да отидете в YouTube. Напомням. За мърча ви казахме, за новото видео на Емо и Адриана Виор също, може да го видите долу в описанието. Дай бонус. Дай бонус. Време е за бонус вицове, мили, драги мои. Цане, можеш ли да ми кажеш 6 животни за 6 секунди? 6 мачки. Само истински българин може да даде 5000 евро за кухня и после да готви на тераста на газовия котлон да не изцапа кухнята. Нали? Да. Добре. Секса, това е като кредит. Не на всеки му дават. Онзи момент, когато гаджето ти каже, обръснала съм се и ти я погадиш по бузата. Тате, аз хубава фея ли съм? Не, Петър, ти си наркоман. Скъпа, до вечера ще те водя на скара бира. Но аз съм вегетарианка. Около кръчмата има тревни площи. Питаш го дали има Twitter, казва, че имал на млади години, ама го изликувал. Още един път ми кажи, че съм крава и ще се разведа с теб. А сега си лягам, че ме болят краката. Предните ли задните? Сега разбирам защо нашите политици съкратиха армията. Днес у нас въоръжен преврат мога да направи само ловно-рибарския съюз. Никога не отказвайте скъпи подаръци. Любовта си отива, а заложената къща работи винаги. Ще си спомняш за мен дълго време. Това е някой друг ми го казва, но не мога да се такой беше. Щатски полицаи биха китаец, след като 10 пъти го питали за името му. Изгубих вяра в човечеството, заяви fuck you от болницата. Вече съм на години и се замислям за хората, които съм изгубил. Може би не трябваше да ставам екскурзовод. Малко момченце писало на дядо Коледа. Изпрати ми сестричка, а дядо Коледа е отговорил. Изпрати ми майка ти. Грубо. Надпис в хотел на Слънчев бряг. Хотела няма да работи през юли и август на почивка в Гърция сме. Очите били свързани с мозъка, затова не се чудете, когато понякога някой ви гледа тъпо. Адам и Ева тръгват на дискотека. Адаме, какво ли с това се сложа? Сложи си от куприва, че има доста хулигани. Казват, че 2 минути смях се равнява на 20 минути тичане. И сега седа в парка и се хилядате да тичат. Това беше, приятели, надявам се да сте се забавляли. Очаквайте новите гости, новите вицове, новите неща, които ще чуете от Хили ми се каналът, който ви прави Данил по-весел, отколкото е бил. Бъдете живи и здрави и до скоро. Да не забравяйте да гледате новото парче на Емо и на Адриана Виор. Мигове откраднати. До скоро! Peace.